уважаеми посетители! Аз съм Стоян от Бакуган Бrawlers и днес ще ви покажа как се играе. Всеки има право да има по 3 гейт карти, по една от всеки вид – Купър, Силвър и Голд. Започва да се играта, като един от най-малка играч поставя една от гейт карти. След това се броват бакуганите, докато станат. Когато са двама бакугана на полето, гейт картата се обръща и се гледа колко се добавя според елемента. Всяка гейт карта си има собствен текст отдолу за специални ефекти. Или не. Сега ще ви покажем как се използват Battle Gear. По време на битка, ако искате да си увеличите жето, си използват Battle Gear. Отдолу има дупки, на които се закачат върху Бакугана. Но ако Бакуганът няма дупки, нямат шипове на гърба, може дори и до него да се сложи. Когато се сложи отзаде, има някъде при Бакугана скрито Ж. Всеки Бакуган Battle Gear има референс карта, която е синя отзаде. Тя не отива в Use Pile, а се седи при вас. Тя само напомня какво може да използват. Може да се използват и двете абилитита в битката.